Здравейте, хора! Здрасти! Днес ще говорим за топ 10 неща, които не трябва да правим на първа среща. Номер 1. Да му говориш за сватби и деца. За да питам така, ти смяташ ли да се жениш? Колко деца ще имаш? 2, 3, някой случай повече. Номер 2. Да говориш с пълна уста. Първо, да бъда къдо стара, не знам дома. Ти просто не си добра. Ама стара ли само? А гледай, това баби по бъдна всичко. Номер 3. Да му задаваш неудобни въпроси. Няма че как кажеше. Значи, на колко години беше? Ама какво дългостта ли беше от моята? Моята малко натъвтя, ама... Номер 4. Да общуваш с други момчетата, да се правиш на трудно. Какво така, бейби? Много си яка. И да ти кажа направо, няма. Чакай, Отидеш на първа среща с дълбоко деколте, така той ще излезе само заради гърдите ти. Яката си много ли е? Не, това е прицапал. Ама е готино. Пак може? 7. Да го придружаваш за тоалетните. Чакай, къде отиваш? За тоалетната. Добре, аз чакам тогава. Бързи, страхотно, айди. 8. Да говориш на прекалено висок глас. Така, мога да ти кажа, че ти си ужасно красива, но толкова си красива, очите ти са като диаманти направо, а тези изкрящи зъби... 9. Да мълчиш през цялото време. Така, сега да те питам тебе аз, какво най-много обичаш да ядеш? Обичаш ли пица, пържен картофи, джемер? Що да говориш? Някого го нямаме, а? Добре. Ами... 10. Да говориш постоянно по телефона. О, телефон! Ало? Оле, здравей, Мария! Оле, не думай, наистина! Боже! И той сега къде е? Мирей, избяга ли? Ти кой гримове си взел? Уния с перлевия блясък или уния с сребърния? Що? Ма другите си бяха по-хубаво. Знаеш какво направим та? Абе, Дани, бе! Ма моля ти, бе, момиче! При колко вече? Чакай, защото има малко... Абе, нали ги знаеш жените, като нас? Ами да! И пак... Добре, айде, ще се чуем по-късно. Айде, защото съм на среща. Стояне! Стояне! Буден ли си, Стояне? Върши ли разговор? Да? Хайде, Зъбо. Хайде! Хайде, бе! Само заради тялото ти. Записваш ли? Така той ще излиза само заради тялото.